И си има чай най-теженивла. Галена. Сега да започва играта. И си има чай най-теженивла. Паше мане е Галена Кабишел. И си има чай най-теженивла. Паше мане е Галена Кабишел. Галена. На мама и на тати за так си родена. Галена. Много си пораснала, за тати мама си родена. Не се дава, не се продава. Айде! Айдеш! Let's go! И си има чай най-теженивла. Паше мане Кабишел. И си има чай е Галена си лаколов. Каласа менги чамутро, капуки насле енкере. Каласа менги чамутро, капуки насле, кере каласле, паша менде. Сега, значи, нека казва, защото Галена не се продава. Да се знаете предварително всичките в Етрополе. Ако нещо се случи, да знаете, че момчето трябва да дойде при Нетка. Нали? Ти ще го плащаш. Кеш. Газ! Сега! Сак! Yes! Цак! И си има чай най-теженивла. Паше мане Кабишел. И си има чай най-теженивла. Паше мане Кабишел. Ми чай. Ни бикиндо, ми чай. Рода саменген, чамутро. Те пълги нас не керете бешел. Ще платим зета, ще го платим. Кеш. Тумаре чаве, капуки нас не. Кеш. Браво, Чоджи.